На 2 февруари се чества християнският празник Сретение Господне. Той отбелязва представянето на Исус Христос пред Бога. В същия ден българският народ празнува и Зимна Богородица, и Петлюв ден. Празникът Сретение Господне е един от 12-те велики християнски празници. Датира от ранните векове на християнството. Сретение Господне е и един от 4-те празника, посветени на Божията майка. На 40-я ден от рождението на Исус Христос, Богородица изпълнила Моисеевия закон всяко първородно дете от мъжки пол да се посвети на Бога и занесла младенеца в храма. Там бил благочестивият старец Симеон. Той поел новороденото и изрекал пророчески слова, описващи живота на Спасителя. В храма била и пророчица Анна. Тя и праведният Симеон, изпълнени със Светия Дух, оповестили, че младенецът е новороденият Месия. Светата майка принесла в жертва 2 горголици, както изисквала християнската традиция. Радвай се, благодатна Богородице Дево, защото от Тебе изгря слънцето на правдата. Христос, нашият Бог, просвещаващ намиращите се в тъмнина. Весели се и Ти, старче праведни, приел в обятията си освободителя на нашите души, даряващия нам възкресение. Сретение означава среща, посрещане. Добра среща, уважаеми зрители! На 2 февруари честваме Сретение. А на другия ден след този празник се почита паметта на свети Симеон Богоприемец и на пророчица Анна. Празникът Сретение е установен още в ранните векове на християнството, но е започнал да се празнува с особена тържественост около средата на 6 век по времето на византийския император Юстиниан Велики. След църковната част на днешното предаване, сега предстои да преминем към фолклорната. Останете, да сме живи, да сме здрави! Празничния календар, втория ден от втория месец на годината, е отбелязан с няколко наименования. Зимна Богородица, Вълча Богородица, Петлюв ден. Тук е време и да уточня, че 2 февруари е и втория ден от така наречените Трифонци. Общо наименование на първите 3 дни от февруари. Трифонов ден, Сретение Господне или Зимна Богородица и денят на свети Симеон и пророчица Анна. Нека днес да започнем с песен за майката в изпълнение на едно лъчезарно малко момиче от Пловдив.
Децата. Те са в центъра и на обредните практики, изпълнявани на 2 февруари. Причината. Света Богородица е смятана за закрилница на децата и майките. Ето защо. Празникът е специален ден и за майките, и за техните рожби. А тези от жените, които още не са се здобили с деца, на сретение непременно трябва да направят царевични питки и да ги поставят пред иконата на Богородица. Българските традиции Сретение Господне се нарича още Зимна Богородица, а също и Вълча Богородица. Смята се, че второто наименование Вълча Богородица идва от езическите традиции за олицетворяване на Богородицата с демонични сили на долния свят. И вярването, че това е един от 3 поредни дни Трифонци, в който вълците бесуват. Ето защо на този ден трябва да се спазват няколко забрани. Жените не трябва да пипат остри предмети – ножици, ножове, игли, братви. Което означава, че не бива да шият, плетат, режат хляб, цепят дърва. Вярва се, че спазят ли се тези забрани, децата ще бъдат здрави. Ето и още един любопитен детайл от празничната обредност. Някога на 2 февруари девойките не излизали навън, защото се вярвало, че какъвто човек срещнат първи през този ден, с такъв характер ще бъде и бъдещият им съпруг. А никой от тях не искала да поема риска да срещне някой пияница, грузник или мързеливец. С пожелание за щастливо задумяване на момите, нека да чуем тази сватбарска песен от Софийско. Yeah.
Време е да ви разкажа и за Петлюв ден. Но първо ще направя едно уточнение. По нов стил Петлюв ден се пада на 20 януари, когато се тече паметта на патриарх Евтимий. Но по старому празникът се чества на 2 февруари. И така, денят е приеман повече като мъжки празник и е в чест на момчетата. Празнува се за здраве на мъжките рожби и в жертва се пренася петел. От него се прави курбан, който майките раздават по съседи и роднини. Другите наименования на празника са Ихтима, Петлюв ден, Петеларов ден, Петелков ден, Свети Черна. Love.
време ще отделим и за рубриката Народна загадка. Предстои да ви припомня въпросът за месец февруари. Как ще продължите поговорката? Бог помага, ала? А. Бог помага, ала на празно? Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва? В. Бог помага, ала кой го вижда? Отговорите ви с вярната подточка очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на февруари. Предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търновград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. 2-12 юли 2015 година. 7-ми европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници: изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини: едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Стигнахме и до една от любимите ми рубрики «Да сме живи, да сме здрави» – повод да почерпят. В нея отправяме пожелания към празнуващите, като се осланяме на магията на словото и на магията на музиката. Днес нашите честитки получават всички с имената Сретен, Средка, Средко, Радост, Радостина, Радостин, Рада, Радка, Райна. Весел, весела, Драгомир! Бъдете живи и здрави всички! Прочула се еле бяла Богдана, опава мома леле една на мама, че е в селото леле баш хубавица, ала не пие леле морна водица. Рано да става, мама не дава, а по обяд се леле сладко прозява. Рано да става, мама не дава, а по обяд се леле сладко прозява. Thank you.
те, Бог, данке, мама, да те оженим. Папа, Богдана, снага протяга, мене на сянка, мале, дай ми приляга. Да се спотявам, булка да ставам, той си е мъка, мале, тук да оставам. Че само мата леле момче дочуло, мина да види леле мамино чудо. Заспала сладко гледа вънка момата, сянка и прави отгоре азмата. Чуди се момче, чуди и мае, вънка е жътва леле сън се не знае. Много си младост, файда голяма, па се обърна, леле, дим да го няма. Уважаеми телевизионни приятели, време е за финала и на днешната ни среща на Сретение. Преди да се разделим, държа да ви напомня онова народно вярване, което гласи, че ако на Сретение дадеш пари, цяла година ще даваш. А ако вземеш, цяла година ще вземаш. Това е. Вие решавате. Да сме живи, да сме здрави, можете да гледате отново на 22 февруари, когато е сирни заговезни. До тогава!